Състоянието на момиченцето на 2 години и половина, което пострада при тежката катастрофа с 5 жертви на километър 160 на автомагистрала Тракия, остава тежко. Той е настанено в университетската болница в Стара Загора. Останалите 5 ранени на възраст между 17 и 49 години са прегледани и освободени. Пътно-транспортното происшествие стана на 12 юли около 17 часа. 53-годишен турски гражданин, управляващ влекач и прекачен по ремарке, е влязъл в насрещното движение и се е врязал в 5 леки автомобила. В резултат на катастрофата починаха шофьора на тира, момиче на 17, жена на 40, мъж на 44 години и още един мъж с неустановена самоличност. Детето е поставено на изкуствена вентилация. Детето е с политравма, има засягане най-тежкото засягане в областта на черепната основа. Съответно, отреагирал е и мозъка. Има тежко изразен мозъчен отток, нарушение на функции на дихателна и сърдечна дейност, които проистичат от травмата на самия мозък. Има увреди в областта на гръдния кош, които също са стабилизирани в момента, но продължава борбата на екипите по отношение на спасяването на живота на детето. Движението в района на 160 км е възстановено. Временно скоростта е ограничена до 90 км в час. Има въведено временно ограничение на движението с пътни знаци. Там на място имаме и полицейски наряд, който осъществява организацията на движението по този участък от автомагистралата. Имаме уверението, че не ще бъдат монтирани предпазната стоманена ограда и след това ще бъде премахнато това временно ограничение на движението, което е в там порядъка на километър-два. Образувано е досъдебно производство, в рамките на което ще се установи причината, довела до тежката катастрофа на автомагистрала Тракия. Предстои и втори оглед.